търсиш водоустойчив, ветроустойчив и студоустойчив ловен комплект, тогава това видео е за теб. Изгледай и до края. Представям ви Хамелеон Pro Camo. Най-харесвания и най-продавания ловен комплект за изминалата година. Комплекта е с тройна защита от вода, вятър и студ, като най-външният слой е тефлоново покритие, което отблъсква водата и мърсотията, а вътрешният слой е пресована вата, която също е водоустойчива, и мембраната SCHP с 15 000 мм воден стълб, която ви дава абсолютна гаранция срещу силен дъжд, срещу сняг и срещу ветровете. Комплекта разполага, тук както виждате имаме два странични джоба, полагени, може да си греете ръцете. Имате тук един джоб с изхода за радиостанция. Имаме голяма широка качулка, регулира се в две места. Имаме закопчаване на ръкавите, велкро. Имаме двоен цип отдолу нагоре и отдолу нагоре. Имаме тук вътрешен джоб с цип. От тази страна също имаме вътрешен джоб, който също е с цип. Тук имаме още един джоб. Така, якито има тук реглаж в кръста и в талията, долу ниско. Така, друга голяма екстра са тези тиранти, с които вградени може да си го свалите, якито и да си ви стане като раничка. Сега преминаваме към панталона. Имате два джоба с цип. Ето така. Имате тук още един магнитен джоб. Забравих да спомена, че в самите джобове страничните имате вградени патрондажи за патрони. Така, другото голяма екстра на панталона е този вграден колан, с който може да си издърпвате ето така. И имате също така халка, която може да си окачвате разни висулки. Също така, много голям плюс на този модел е вградената гета в самия панталон. Виждате, тук с цип и си вдигате панталона нагоре. Тук е с силиконово пластик. Ето, панталоните така си закопчавате обувките и си ги слагате така. Тук си закопчавате и си слагате така. Никога няма да ви влезне сняг през обувките или вода. Самия панталон дори ви пази обувката до тук. Само сега, за първите 10 клиента, които ни поръчат комплекта, ще получат една страхотна нова тениска от нас, подарък, дизайнерска. Може с картинка на Елен, или с картинка на Глиган, или с картинка на ловец. Тениската ще бъде подарък. Също така към комплекта може да си поръчате и една шапка полагена, която е двулицева. Ето така. Или ако искате да се отличавате, може да си я обърнете наобратно. Ето така. Също така комплекта е абсолютно безшумен. Плътът е безшумен. Камуфлажът е страхотен, за да не се забелязвате в гората. Ако искате да се забелязвате за другите участници в лова, може спокойно да си вземете комплекта, панталона с оранжевото яке. Така ще сте забележими за участниците в лова, а ще сте незабележими за животните. Както знаете, те са делтонисти. Това за сега е всичко от мен. Комплектът струва 386 евро и тениската си я взимате подарък за първите 10 човека, които си поръчат от комплекта. Това е всичко за сега от мен. Комплектът е наистина страхотен. Всеки от вас трябва да го има. Пишете ни в социалните мрежи TikTok, Facebook, Instagram. Обажите ли са на телефона или влезнете директно в онлайн магазина ни tzhunting.com. Това е всичко от мен.